Как те обичаш? Обичаш ли мъжа си? Как го обичаш? Вижте, един много важен въпрос, който ви казва да го уважаваме. Ако се замислим по-дълбоко, ще видим, че любовта, която имаме, тя е нужност. Аз те обичам или те уважавам, или те цена, защото си ми нужен, особено на нашите години. Айде, вие по-младите да сте живи, здрави, Бог да ви благослови. Но ние, които отиваме така към по-големите години, не искам да говоря, само необходимостта. Любовта е няма. Добре. Хайде за хората, които не вярват, съм съгласен. Приемам. Но за хората, които казват, че вярват в Исус, хората, които заявяват, че Исус им е важен за тях, хората, които пледират, че не знам, вярват, не знам нещо, дай. Кажете ми, какво означава всичко това? Ето го без сърдечното общество. Ето го това общество, което не може да мисли, не може да разсъждава. И сега, много бързо ми, че са 5 минути, ще успее. Вали проливен дъжд. Съпруг и съпруга се прибират от сватба, били са кръстници на тази сватба, облечени в хубавите си изискани дрехи, те си припомнят своята сватба, вървят и мечтаят. Децата са им вкъщи с бавачката. Поглеждат и виждат двойка затруднение на пътя. В дъжда явно колата им е развалена и решават да помогнат. Когато приближават до младежите, пушечен изстрел подраля мъжа, а жената е изнасилена, бита и оставена полумъртва. Ще са и необходими години, за да се възстанови. А и двете малки деца са лишени от баща в тази ранна възраст. Никой никога не може да отговори на въпроса. Защо? Защо? В какво са се провинили? Искаха да помогнат на хората в беда и оттам са наказани със смърт, изнасилване и деца лишени от бащина грижа. Защо? Защо? В по-късните дни в един съд адвокат прави своята защита. Господа съдии и вие съдебни заседатели, нима трябва да бъдем много жестоки към тези млади хора, които са искали да се позабавляват и по ирония на съдбата са изтървали контрол на чувствата си и са стигнали до тук. Чувате ли нещо? Схващате ли нещо? Извинявайте, да се забавляваш, да отнемеш нечий живот, да се забавляваш, да направиш някой нещастен. Кой ти дава право? Къде? Как става всичко това? И затова Господ казва: викът на страданието и нескърбението, викът на обидите е твърде силен и той непрекъснато ети в ушите на Господа. Познаваш ли времето, в което живееш? Без сърдечно общество. Хайде кажете ми, смеете ли да спрете? Айде, през дена не е проблем. През нощта на някой се късал, дигнал ръка. Смеете ли да му спрете? Извинявайте, толкова нападения има, толкова неща, че може да, не знам, да умираш, няма да ти спра. Защо? Не знам какво ще направиш, не знам какво ще стане. Разбирате ли? Без сърдечно общество. И сега се те. Какво да направим? Как да излезем от тази ситуация? Има ли алтернатива, която Бог предлага? Има ли нещо, което Господ ни съветва, което може да направим, което как може да постъпим? Евангелието на Йоанна и там 3 глава, 16 стих казва: защото в толкова възлюби света, защото даде своя единороден син, за да не погине нито един, който вярва в него, но да има вечен живот.
Бог кари. Бог умолчи. Да се обърнем към Него. Вижте, няма що да се заблуждаваме. Как да вярвам, като виждам, че самите вярващи хора ли са както трябва? Как да вярвам, като ги видим, че и те са... Айде да не употребяваме изрази, че не е за предпочитане. Вижте, това е шипъра на дявола. Той те казва, не дай да вярваш. Я погледни какво правят ти от църквата. Защо трябва да вярваш? Обаче виж, аз ще дойда и ще приема Бога заради самия Бог. Ще го помоля да промени живота ми. Не ме интересува какво правиш ти. Знам, че е трудно. Знам, че няма да го направи. Проблемът е ваш, не е мой. Той е личен на всеки един. Но ако ти успееш да се обърнеш към този Бог, той може да промени живота ти. Той може да промени начина на мислене. Той може да ти помогне, да можеш ти да станеш друг. И затова днес, когато разглеждах на урок, ако си спомняте, на Бог бяха необходими 100 години да промени характера на Авраам. Но той го промени и Авраам стана големия човек на вярата, бащата на вярата, човека с много силна вяра, на която ние сме наслаждаваме. Затова моят апел към вас е: не ме слушайте, но аз съм дължен да ви кажа. Потърсете Бог. Но не Бога на Иван, не Бога на Петър, не Бога на Христо, а Бога на Библията, за която Той говори. Вие сам просто запознайте се с нея, разберете какво изисква Бог. Дайте тези взаимоотношения във вашия дом. И тогава ще видите, че нещата ще придобият друг оттенък. Нещата ще станат други. Това ще бъде предпоставка да може домът ви да се промени. Завършвам. Днес голямото зло, да ми простят, има доста жени тук, но искам само да ви кажа, е това, че това, където казват жената да е подчинена, извинявайте, не знам, айде при вас не е, но само при мен. Значи, откакто прескочих 50 години, моята жена толкова много приказва, че аз се научих вече да ни слушам. Значи не спираме, викам бе жена. Некой път ме е страх, че ще си избъркаш думите, няма да можеш да кажеш. Не вика, няма да сбъркам. Добре, айде, мълча си. Жените, моля ви, нека да мислим, нека да разсъждавам. Мъжете, нека да отворим сърцата си. Нека да се опитаме да ги разберем. Нека да се опитаме да се чувстваме. Нека да помолим Бог, да изпълним сърцата с това. Тогава вече ще дойде това новото живота. Да на Бог да ни благослови помогне, да на Бог да ни е силата на Святия Дух, да запомним, че Господ ни дава алтернатива. Да се обърнем към Него и да променим живота. Ти решаваш, ти можеш да ли го направиш. Кой е проблем? Обаче Той предлага. Как ще го направи? Бог да ни благослови.